купата. Добре, Симона, заповядай. И да продължите с още много-много трофеи. Просто да обирате всички трофеи по пътя си нагоре и напред. Ако обичат да станете всички, ако обичате всички момичета да станете заедно така, да се погледнете. Съжалявам още веднъж, че госпожа Весела Димитрова я няма, защото всеки успех на ансамбъла е голяма заслуга. Здравейте! Първо искам да благодаря много за наградата. Много сме щастливи, че за втори пореден месец я печелим. За съчетанията наистина вече са ни доста изработени. Вече е въпрос на психика и когато сме на състезание, напрежението оказва влияние. Но мисля, че се представихме доста добре на последните състезания. След броени дни заминаваме за европейско първенство в Гуадалахара, Испания. Така доста скоро се върнахме от... имахме състезание там. И това ни е най-важното всъщност състезание за този полусезон. И се надяваме да се представим добре. Целите ни са да си покажем съчетанията така, както можем да ги играем и ги играем всеки ден на тренировка. И възстановяването ми върви много добре. До края на месеца съм в отлична форма и се надявам след европейското да почна да тренирам пълноценно. Последното ни състезание беше в Гуадалахара. Залата е много хубава. Имахме проблем малко с тавана, тъй като не си виждахме уредите, сливаха с тавана, но ги сменихме въжетата, вече са на друг цвят. Обръчите си ги облепихме. Беше много така емоционално състезание. Имаше страшно много българска подкрепа. Публиката ни хареса страшно много и много ни хареса да играем в тази зала. Надяваме се на европейското също да се представим добре. Видяхме един срит на Беларус и на Русия, доколкото разбрах на Русия, това е основния ансамбъл. Предполагам, че да европейски, не, европейски няма да изглежда така, но все пак, вашето мнение. Ами ние не сме могли да ги гледаме, но по оценките така разбрахме, че са допуснали сериозни грешки. Надявам се, че и те бързо ще оправят така проблемите в състава. И до европейското ще се представят на ниво. Аз се чувствам много добре в отбора. Така в началото единствено ми беше много трудно, но всяко ново начало е трудно. Трябваха ми една-две седмици, за да свикна с момичетата, да свикна да играя на място. Но мисля, че вече мен също няма елемент, който да не ми се получава. И разбира се, въпрос на психика и въпрос на това да си помагаме една на друга е най-важното. Да, това ще бъде първото ми европейско. Ами, очакваме да изиграем съчетанията по най-добрия начин, който можем. А след това какво ще става, вече не зависи от нас.